Здравейте, сега ще ви покажа как да си направим основите на нашата веб страница, основния код на нашата веб страница, като ще разгледаме как да напишеме код без таблици, един съвременен код за сайт без таблици. Съдържанието на нашия сайт ще се разтегля вертикално и ще е разделено на две части, лява и дясна, като ще има също така горна част, header, и долна част, footer, така наречения. Като в крайна сметка структурата на нашия сайт, визуализирана в браузъра, ще изглежда ето така. Значи лява част, тук дясна част, която ще е текста, по-нататък ще, тук ще е менюто, а също и текст може да има. Жълтото поле, което ще е долната част или футъра, и горната част, синото поле, или хедър, като ще разгледаме само кода, без да вкараме някакви картинки, и крайното нещо, което ще получим, ще е ето това, което виждате в момента, като ще тестваме нашия код, дали има грешки през така наречения валидатор. Всеки документ има, значи всеки документ започва с, то може да не започва тук с този doctype, но е добре да го има, като ние ще използваме, това е така наречена декларация за типа на документа, ние ще използваме strict, и всеки HTML документ, с който се правят сайтовете, започва с един отварящ таг HTML и завършва винаги с такъв същия таг затварящ HTML, и в него има две, то е разделен на две части, head и body, като в body-то е всичко това, което ние виждаме в браузъра, се пише тук. Наобщо казано, в хеда се слагат неща, които подпомагат нещата, които са в бодито, най-общо казано. И ето това, което виждате в момента, е основата на всеки един сайт, който се пише с HTML. И така, нека да започнем. Значи, първото нещо, което ще направим, е да си вкараме тук в хеда таговете за стилизиране на нашето body, които ще са за които ще използваме езика CSS. Така, пишеме си ето това нещо, затваряме пак също така затварящия так, и това е началото на стилизирането на текста, като ще започнем с body-то. Кое е body-то? Body-то е ето това тук, което виждате, червеното, дето е извън другите цветове. Като първото нещо, което ще направим, е да центрираме нашия сайт. И така, пишеме си, значи не го пише, за да става по-бързо, направо го вмъквам кода, го копирам и го пействам. Пишеме си background color, цвят на бекграунда червен, отстъпи отгоре 0, auto, което ни центрира сайта, отстъпи отвътре също 0 пиксела. Запаметяваме си нашия файл selfground.html и го намираме къде е и си го отваряме с браузъра. В случая моя файл ето тук, ето това е моя файл, два пъти бързо, и виждаме, че няма нищо естествено, защото сме задали, значи ето бодито, червен цвят, и това е. Следващото нещо, което ще направим, е да си определим тук един главен разделител, главен div, в който ще бъде нашето съдържание на сайта. Естествено, ще го записваме последният начин. Ето така обелязваме div-а с този символ. Пускаме външен отстъп 20 пиксела отгоре, останалите ауто, даваме му широчина, нашето сайт ще е 550, защото така ще се вижда добре, докато записвам, и му даваме background color зелен, като вече започваме да си пишем и в бодито, а именно ето така, и си затваряме естествено, и вече имаме основата на нашия сайт, какво се вижда в браузъра.
Пак нищо, защото естествено нямаме никакво съдържание. Ние продължаваме да си изграждаме сайта. Значи в главния div, който обхваща, нали, синьото, зеленото, сивото и жълтото поле, ще имаме още 4 дива. Значи за синьото, който ще кръстиме горен, за това лявото, зеленото ще кръстиме ляв, за дясното ще го кръстиме десен и естествено много оригинално за долния див ще го кръстиме долен. И така вкарваме си 4 дива. Ето, вкараме ги. Вие естествено ще го, това трябва да си го пишете, защото аз го копирам тук, за да става по-бързо. Ето това файл тук. Иначе, както казахме, горен, ляв, десен, долен. Ето синия е горен, ляв, сивия десен и жълтия е долен. Така, запаметяваме си и сега това нещо ще го стилизираме. Както главния див, ще стилизираме, нали, тези 4 дива тук в бодито, в между CSS таговете и си пишеме пак същия символ тук за div. Почваме с горния, значи ето горен, ето това ни е горен, div id горен, ето това е id горен, широк 550 пиксела, висок 100 пиксела, цвета на бекграунда си запаметяваме си и си тестваме в браузър F5 и ето, нали, рефрешваме си и се появява нашия div с размерите, с които сме му задали, 550 широк и 100 висок. По същия начин продължаваме с ляв и с десен. Ето това ще ни е стила за левия, значи flat left, да плува, така да се каже, в ляво, като е широк 180 и първоначално ще му дадеме височина, защото иначе нищо няма да излезне заради това, че нямаме никакво съдържание, ще му зададем височина 250 и ще му зададем и цвят. Ето това си го изкопираме. Така, ще го вмъкнем тук, само че ще му дадеме зелено. Това не е най-добрият начин за писане на цветовете, само че заради учебната цел, естествено, така ще ги оставим. А по-нататък ще има един урок, в който ще направим, нали, картинки и някакъв дизайн, ще му нарежем и ще вкараме всичките тия картинки в абсолютно същия код, който гледате в момента. Ще го наредим с картинки и менюта, естествено. Така, значи ето левия div ни е готов. Така, отваряме си браузъра, рефреш и ни се появява това, което сме задали, да плува в ляво, да е широко 180, да е високо 250 и цвета да му е син. Същото нещо продължаваме с сивата част, сивия див. Така, пишеме си същия код, ето, задаваме си тук десен, само че той да е широк 370, значи 550 минус 180 е равно на 370, пак същата височина даваме 250, но за да е по-пригледно му даваме сив цвят, запаметяваме, отваряме си браузъра, рефреш и не се появява. Значи при зададено flat left той се подрежда, нали, директно до тук, до зеления div и ни остава само да сложиме тук стила за долния див, но преди това тук между десния и долния див ще вкараме един друг, който ще наречеме clear. А той какво ще направи? Ще направи изчистване, ще спре да кара тези елементите под него да се флатват, да се, тук е това нещо да правят. Така, значи слагаме го него, естествено ще трябва да го прибавим и горе в бодито неговия стил. А именно, ето така, ето това нещо го пишеме. Така, запаметяваме си и сега естествено ще видим, че нищо не се е променило. Ето, тестваме си, но това е важно, което направихме. И остава, нали, долния div, да му сложим стил.
Така. Ето за долния слагаме широчина 550, колкото е целият сайт, височина 25 и цвета му го правиме жълт, запаметяваме, отваряме си браузъра, рефрешваме и то ни се появява. Значи това е първичната структура на сайта. Сега набързо ще вкараме текст и ще го валидираме през валидатора. И това ще е за този урок. Така, сега какво ще направим? Примерно ще изчистиме тук височината, за която говорих в началото. Че ако това го няма, нали, няма да се вижда нищо. Ето сега махаме височината на, нали, на десния. Ето тук на сивото. Махаме височината 250, запаметяваме и вижте сега какво става. Рефреш. Изчезва, защото няма нищо. Естествено също ще го направим и с зеленото. Ето. Махаме. Така, запаметяваме. Пак рефреш и да, ето вижте сега, нали, ако не бяхме задали височина, нямаше да видим нищо. Така, сега в това нещо ще вкараме текст. Ето тук от това сайт, lipsum.com, нали, може, ако искате от него, ако искате някакъв друг текст, такъв, нали, тестови, натискаме си на български и тук си има разни такива абзаци, директно си копираме на някакъв текст. Копи и си го вкарваме тук в кода. Сега примерно ще вкараме текст в тук в зелената част. Нали? Тук не, нали, не се вижда реално зелената част. Тя сега ще се появи зелената част или така наречения от нас ляв разделител. Ето тук сега вкарваме текста, дето изкопирахме. Нали? Оставаме си го, запаметяваме, рефреш и ето появява ни се текста. Естествено ние не сме му задали никакво стилизиране на текста, но това ще е по-нататък и той е малко така неподреден. Излиза, нали, нашия div, тук левия div с зеления цвят. Ето това. Ето това нещо. И сега в същото нещо, пак ще вкараме текст в десния div или така наречения тук сивия div. Пак си копираме от сайчето. Може и същия текст, който изкопираме вече, но това няма никакво значение. Копираме си текста. Така, идваме си в, ето тук сега в десния, омъкване. Запаметяваме, отиваме на браузъра, refresh и ето, излиза. Сега, за да вкараме, нали, да стане както да отиде по-надолу сивата част, ако искаме, просто трябва да вкараме повече текст, нали. Нормално е. И близко, така да се каже, до къла. Ето как ще вкараме с, ето така, Ctrl и D, ако ползвате същия текстови редактор, а именно Notepad++, който безплатно може да си го свалите от интернет. Ctrl и D натискаме, колкото и сега примерно като отидеме, рефреш, ето сайта вече се разпъва надолу, това за което, нали, говорихме в началото. Така, сега не мога да ви го покажа точно, само да го смога. Така, ето, сайта ни се разпъва, нали, надолу. И сега ако изтриеме тук от текста, запаметяваме, то нормално, нали, ще си се върне ето съдържанието. Изтрием още малко, за да стане по-пригледно. Така. Да, още малко. И това е общо взето за този урок. Сега само последното нещо, което ще направим е, ще изтриеме малко и от зеленото обаче. Така, изтриваме от зеленото, за да има някаква пригледност. Така. И общо взето това е за сайта. Значи, естествено, може да си тестваме и с
Още един браузър, не, естествено, то е задължително, най-добре с Internet Explorer 6, значи това го гледаме до момента в Mozilla. Internet Explorer 6 ще го отвориме. Преди това само да покажем как да стилизираме съвсем елементарно и текста. Значи в, тук в ляв и в десен div имаме текст. Отиваме тук съответно в ляв и в десен и пишеме си първо за ляв. Ето пишеме си това, Font Family Verdana, Font Size 12 пиксела, копираме го. Същото нещо си го пренасяме тук за десния div, вмъкваме, запаметяваме. Така, запаметяваме, отваряме си го с Firefox, да, ето го. Същото нещо вече си го отваряме и с Internet Explorer 6 и виждаме, че са ни еднакви нещата. И това е общо взето като основа. Така и сега последното нещо, което можем да направим е да си валидираме ако през валидатора през интернет. Така че ако има някакви грешки да ни ги покаже, естествено веднага да ги оправим, но преди да валидираме тук в header само ще си поставим още два тага. Един ще е title тага и другия ще е meta тага за кирилицата. Какво имам предвид? Първият таг за главния, който излиза тук в браузъра в тия тапчета. Значи ето това е, така се обозначава. Ето тук. Ето за това става въпрос. А другият таг е за кирилицата, както казах преди малко. А именно ето този. Мъкваме. Ето само тук набързо. Ето това е за кирилицата. Така. И сега си тестваме през валидатора. Отваряме си интернет. Ако не помним адреса, пишем тук валидатор HTML или само валидатор. Тук в браузъра в търсачката на Google. Тискаме и това нега намира. И ето това е адреса валидатор, www.v3.org. Имаме няколко начини за тестване нали, на нашите кодове. Не избираме това с upload, file, upload. Разлистваме си тук, намираме си нашия файл. Така, ето selfgrant.html. Отваряме го, ето това влиза. Тискаме check. Чакваме валидатора. Така, и ето зелено показани. Да, документът е успешно проверен като стрикт. И щом е зелено, няма грешки. Тук по-нататък ето поздравления, иконки разни, може и да си валидираме и CSS естествено. По същия начин. Така, пак намираме си файла. Така. И да, ето и тук няма грешки. И то оставаше да има грешки на толкова малко код. И това беше като начало, значи ще има и още урочета с дизайн, рязане на дизайн и вкаране в абсолютно същия код на картинките. Благодаря ви.